билките – природните съкровища за здраве и красота. Мечо грозде. Билката мечо грозде е многогодишно растение с тънки невисоки стебла до около 30 см. Лековити са всички части на растението. Използва се в прясно състояние или сушено. Билката е чудесен диуретик, ефективно извежда от организма излишните течности. Има изразено противомикробно, противовъзпалително, дезинфекциращо, болкоуспокояващо действие. Отварите и настойките от тази билка бързо подпомагат лечението на различни възпаления. Билката мечо грозде има специфично антисептично и стягащо действие върху стените на отделителната система. Тя ги успокоява, тонизира и заздравява. Мечото грозде се използва специално в случаите на пясък в бъбреците и пикочния мехур. Билката може да бъде използвана за лечение на хроничен пиелит и хроничен цистит, пиелонефрит или като част от цялостен подход за други хронични бъбречни проблеми. Билката насърчава изхвърлянето на токсини от организма. Всичко това я прави подходящо средство за укрепване на имунната система. Мечото грозде помага и при лечението на хемороиди. Билката се справя и с болести на храносмилателния тракт. Помага при хроничен колит, гастрит и констипация, при киселини и язва. Благодарение на стягащия ефект, това растение стабилизира функциите на чревния тракт и стомаха, подпомага възстановяването им. Тинктурата се използва при заболявания на нервната система, алкохолизъм, като обезболяващо средство или ставен ревматизъм и подагра.